Асаламу алейкум, скъпи братя и сестри! Добре дошли! Чували ли сте вече това дълбоко разочарование след неуспешна връзка? Това належащо въпрос. Защо не намираме сродната си душа въпреки всички усилия? Ще ви разкажа историята на Ибрахим, един праведен човек, който след няколко разочарования в любовта беше на ръба на отчаянието. Един ден той срещна един стар мъдрец, който му каза тези разтърсващи думи. Това, което е предназначено за теб, винаги ще намери пътя си към теб, дори да изглежда невъзможно. А това, което не е предназначено за теб, ще се отдалечи, дори да се държиш за него с всички сили. Тези думи прозвучаха в него като откровение. Той разбра, че всяка среща, всяка раздяла е част от по-голям план, който надминава него самия. Преди да разгледаме този въпрос, който касае всеки от нас, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да активирате звънеца за известия, за да не пропуснете нито едно от нашите бъдещи видеосъдържания, посветени на ислямската духовност. В това видео ще разгледаме заедно как Аллах организира нашите отношения според Неговата безкрайна мъдрост. Признаците, които показват, че някой ви е предназначен. Защо някои връзки не успяват въпреки нашата привързаност? Как да преминем през периодите на чакане и самота с вяра? И най-вече, как да се подготвим духовно да приемем човека, когото Аллах е избрал за нас? Ако сте се запитвали защо някои срещи изглеждат като организирани от по-висока сила, или защо някои болезнени раздяли понякога крият благословения, това видео е за вас. Вярата в Кадар, божественото предопределение, е един от основните стълбове на нашата вяра. Тя ни учи, че нищо в този свят не се случва случайно или по стечение на обстоятелствата. Представете си нашето съществуване като книга, в която Аллах вече е написал всяка глава с перфектна прецизност. Тази книга съдържа всички наши срещи, отношения и бракове. Всичко е записано в безкрайното знание на Аллах още преди нашето раждане. Кадарът се основава на 4 основни истини. Абсолютното знание на Аллах. Той познава нашето минало, настояще и бъдеще с перфектна яснота. Божественото писание. Всичко е записано в Ал-Лауах Ал-Махфуз, запазената таблица. Върховната воля на Аллах. Нищо не се случва без Неговото позволение, божественото сътворение. Аллах е създателят на всичко, включително на нашите избори и отношения. В Корана Аллах казва: създали сме всичко с мярка. Сура 54, стих 49. Този стих ни напомня, че дори нашите най-интимни отношения са част от божествения план, пресметнат с перфектна прецизност. Относно брака, Аллах казва: и сред неговите знаци е, че създаде за вас съпруги от вас самите, за да намерите от тях спокойствие и постави между вас любов и милост. Сура 30, стих 21. Помислете за миг. Не е ли прекрасно да знаем, че нашият съпруг не е плод на случайност, а божествен избор за нас, за да ни донесе мир и любов? Но често възниква въпросът: ако всичко е написано, имаме ли наистина избор в нашите отношения? Отговорът е както прост, така и дълбок. Да, имаме свободна воля, но в рамките на рамка, определена от Аллах. Това е като пътник, който може да избере различни пътища, но крайната дестинация му е вече известна на Аллах. Нашият пророк е казал: това, което те е застигнало, не можеше да ти убегне, и това, което ти е обягнало, не можеше да те застигне. Помислете за това. Правите искрени усилия да изградите връзка, но въпреки всичко тя се проваля. Това не е провал. По-скоро Аллах ви защитава от път, който не е вашият, и ви води плавно към това, което ви е наистина предназначено. Как да разберем дали някой е наистина предназначен за нас? Аллах ни изпраща знаци, не като ослепителни чудеса, а като фини указания, които можем да разпознаем с внимателно сърце. Първият знак – вътрешен мир. Първият и най-важен знак е дълбокият мир, който изпитвате в присъствието на този човек. Представете си две ситуации. В първата сте постоянно тревожни, несигурни, неспокойни. Във втората изпитвате дълбок спокойствие, спокойна увереност, сякаш сърцето ви разпознава познато място. Тази втора чувствителност е това, което Корана описва, когато говори за намирането на спокойствие със съпруга си.
Отношението, благословено от Аллах, не се характеризира с постоянно вълнение, трайни съмнения или непрекъснати конфликти. Напротив, ще забележите, че можете да бъдете автентични, вашата връзка ви приближава към Аллах, вместо да ви отдалечава. Чувствате емоционална и духовна сигурност заедно. Един брат ми каза веднъж: преди да срещна жена си, бях постоянно тревожен във връзките си, но от първите ни разговори почувствах мир, какъвто никога не бях изпитвал преди. Беше сякаш душата ми разпознаваше нейната. Друг мощен знак е начинът, по който Аллах улеснява вашата среща и връзка. Когато двама души са предназначени един за друг, вратата се отварят по чудо. Това не означава, че изпитанията напълно изчезват, защото Аллах винаги ни изпитва, но това означава, че големите препятствия странно се избягват. Може би ще забележите съвпадения, които ви приближават, естествено приемане на вашите семейства, плавно напредване на вашата връзка, въпреки предизвикателствата. Една сестра ми разказа как срещна съпруга си. Живеехме в различни държави и въпреки това Аллах организира срещата ни на конференция, на която никой от нас не беше планирал да отиде първоначално. След това визите, семействата, всичко се подреди по начин, който ние не бихме могли да планираме. От друга страна, ако една връзка постоянно среща препятствия, които изглеждат непреодолими, въпреки вашите искрени усилия и молитви, това може да бъде знак, че Аллах ви защитава от съюз, който не ви е предназначен. Трети знак – взаимно духовно извисяване. Третият основен знак е влиянието на този човек върху вашата връзка с Аллах. Пророкът е казал: душите са като мобилизирани войници. Тези, които се разпознават, се обединяват, а тези, които не се разпознават, се противопоставят. Когато Аллах иска да съедини двама души, Той създава между тях връзка, която ги извисява духовно. Взаимно се насърчавате в послушанието на Аллах. Вашата вяра се укрепва чрез връзката ви. Растете заедно като мюсюлмани. Затова имам Ибн Ал-Каим казва: когато Аллах иска добро за своя слуга, Той му дава добродетелен спътник, който му помага, когато забрави, и го подкрепя, когато си спомни. Молитвата за истихара. Вашият божествен компас. Когато се изправяме пред важни решения, като брака, Аллах не ни е оставил без водач. Той ни е предоставил истихара, специалната молитва за неговото ръководство. Пророкът ни е научил: ако някой от вас обмисля решение, нека се помоли 2 раката и да каже: о, Аллах, консултирам се с Твоята наука, моля Ти се за сила чрез Твоята мощ. Истихара не е магическа формула, която ни дава незабавен отговор, а по-скоро акт на предаване, който ни поставя под божественото ръководство. Аллах ще насочи сърцето ви към това, което е най-добро за вас, дори и това да не е точно това, което първоначално сте искали. Всяка болезнена раздяла крие божествена мъдрост, която не винаги можем да разберем веднага. Скритите благословения в нашите изпитания. Помислете за възможностите. Божествена защита. Този човек можеше да ви причини много по-голяма болка по-късно. Необходима подготовка. Може би не бяхте готови един за друг в този момент. Заобиколно пътуване към нещо по-добро. Аллах ви резервира много по-удовлетворяваща връзка. Търпението, сабр, не е пасивно чакане, а форма на активно поклонение. Аллах го обича толкова много, че го споменава повече от 9-10 пъти в Корана. Пророкът е казал: никой не е получил дар по-добър и по-широк от търпението. Една успешна връзка изисква някои основни качества: търпение, сабър, основно за преодоляване на неизбежните предизвикателства; благородна комуникация, знание как да изразявате нуждите си с нежност; отговорност, готовност да поемате ангажименти; щедрост, да давате без да изисквате смирение, да признавате грешките си и да прощавате. Попитайте се честно: ако човекът, когото се надявам да срещна, имаше настоящия ми характер, щеше ли да е щастлив? Помнете, че ако Аллах иска да бъдете с някого, този човек ще дойде при вас, дори след 1000 препятствия.
И ако една връзка не е предназначена да бъде, тя ще се отдалечи, дори ако се държите за нея с всичките си сили. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да го споделите с тези,